кажи ми хай, после какво е? Температура. Ампи? Ампли. Това ли е Макса? О, Как вика? Това не е Макса! Това не е Макса! Това не е Макса! виках ли? Другата ми е Малко реално... ми е жал просто, той иска да познава. What the Не, fuck? не, Кон. Кой играем последно? това са слушалките. Да, реално слагаш слушалките и той трябва да ти каже дума и ти трябва да я познаеш за някакво Окей. време. Да. Като цяло. Само от... Да. Не може да ми покажеш някакви. Да, не Статуса. може, да, само да. Ти слагаш първи, нали? Окей, добре. И ви трябва да ми кажете, в смисъл ти ми кажеш първо, трябва да я позная за 2 минути, ако не успея. В смисъл, до момента ще го направим Xenon Seventh Smoke. Например, ти ми кажеш, ако успея за минута, продължаваме, тя ми каже. Ако не успея за минута, смисъл, спирам и ти дам на тебе. И тъй. И се едно, който има, да кажем, той ще го направим, да кажем 15 минути. Окей. А общо и който има най-малко брой точки, другите ще го бият по главата. Окей, аз след това- Ако тя няма да я бим. Окей. А как виждаме къде е думата? Те ще ви кажат, аз няма да гледам. Окей. Добре, яко. как се- Чай само да видя дали достатъчно. Ма спусни баса на Макс, правда. Няма си ли на Макса? На Макса. Окей, Ферчат, Я дайте кажи думи, нещо. дайте думи, нещо. Кажи нещо. Нещо. Да, не чувам, със сигурност. Чат, дайте някакви думи. Окей, просто те сега ще дават думи, просто изберете дума, която да му кажеш на него. Не, ще му кажа лиш. Да, моля, аз ще му кажа. Цайше. Добре, бе, добре. 3. 3, Добре, дай. 2, 1. Лишо. Не, Лишо! Бате! Те са малумни просто, брат! Как му казват Лишо? Добре, спирай. Дай, брат. На много го пусне. Бат, защо казвате Лишо, Бате, наистина? аз знам, ма тя си избра също лишо, Имам брат. една Аз си позната. го избрах. Продължаваме. Ти трябва да ми кажеш сега. Добре, чат, дайте ми дума. Той не може да повярва какво вижда беше. Добре, окей. Хамелеон. Хеле, бе, брат. Хамелеон. Аперол. Хамелеон. Аперол. Ха. Хапарол. Хамелеон. Хапаро. Хамелеон. Бате, кажи ми хай, после какво е? Мелеон. Хапе. Ме. Пи. Ме. Пи. Ме. Пе. Ме. Ха. Ме. Хапе. М. Хапе. Чай, музиката спира. Б. Хапе. Ме. Хапе. Човек. М. П. Не. Какво е, брат? М. Б. Р. Н. М. Хаме. Леон. Едно. Хамелеон. Да. Верно ли? Да. Бате! Вау, последната секунда. Ти беше много силно за това П. Нещо не чувам. Хапе. Да, той му па, пе, б. Амплитуда. Моля да изберем амплитуда. Амплитуда ли? Добре, айде амплитуда. Добре. Или Не също, което или искаш, което искаш. температура. Да, температура, добре. Почваме. Температура. Клавиатура. Температура. Чай. Температура. Апаратура. Температура. Да. Температура. Какво означава те? Температура. Темпе. Ратура. Температура. Бате. Ай, добре. Бъде- добре. Супер. Беше добро. Добре. Let's go, girl. Period. Готов ли се? Дай. Амплитуда. Хап. Пли. Ампи. Пли. Пи. Ампи. Пли. Ампи. Пли. Хам. Пли. А. Пли. Пи. Пли. Пи. Пу. Пу. Хампу. Шампуан. Хам. Пли. П. Б. Ампи. Ампли. Ампи. Ли. Апил. Дебил. Бате, не разбирам. Ампли. Говори. Мене мора да разбера, или? Какво беше? Амплитуда. И ти кажеш П и правиш П. Б. И аз на пъти правя. Бате. Лото е много сложно, брат. Беззвучните букви са много сложни. Да. Аз правя Л. И после? И туда. Амплитуда.
Силно ли е? Дали чувам? Ми да. Чуваш ли ма? Малко те чувам, да. Добре. Това ли е Макса? О, Как вика? Това не е Макса! Това не е Макса! Това не е Макса! виках ли? Другата. Лумпен. Лумпен прави. Добре, окей. Кажи 3, 2, 1 и преброи. Лумпен. Лупа. Джиджи, джиджи. Лупи. Джиджи, Глупи. джиджи, джиджи. Лу. Иска Б. М. П. П. М. М. Луми. Лум. Лум. Лумен. Какво е това? Лумба. Лумпа. Лумпе. Лумпен. Чамка, Лумпен. Какво е това? Тя рано го казва. Не казвам по сията. Това е дума, която не знам ли? What the fuck is that? Лумпел. Лумпел. И аз мисля, че я казва. Аз мисля, че я казва. Аз мисля, че я казва. Не казвам. Лумпен. Казах лумпен. Казва. Не Казах. каза ли го чат? Лумпен. Чамка, Ето! казва, да, казва го. Какво е лумпен? Казва. Нямам ни на малко е. И аз съм на какво лумпен. Guys! И аз съм на какво. Добре, ай, броим го. Добре, окей, Броим броим го, го. Добре. Дайте ми дума. Лешник. Динозавър. Лешник. Добре, лешник, лешник. Лешник е много лесно. Сега той ли ми казва? А, ти стана. Конституция. Добре, окей, конституция. Добре. Конституция. Потико. Кон. Го. Кон. Род. Кос. Кон. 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 Сти. Да, натам какво? Сти. Ни. Сти. Конник. Сти. Конници. Ституция. Не, потико, защото много ти дурни гласа. Конвикция. Кон. Сти. Не. Кон. Сти. Конни. Кон. С. Конс. Консти. Конс. Ти. Конси. Ти. И после какво? Консти. Как е? Кон. Конси. Конци. Конституция. Конституция! Цайше! Бате, лата, последната секунда ли беше това, бе? Инсейн! Два пъти. Инсейн. Тайши. Тайше, добре, сега ще... Балуга. Ай, тише. Добре. Па. М. Б. Б. Баба. Гу. Бай. Бабалу. Люга. Бабалу. Бабалу. Ка. Луга. Бабалуга. Бабалу. Фер, бабалуга. Какво е това? Фер. Фере! Каза го, окей. Фер. Бабалуга. Да. Бабалуга е... Бабалуга. Бабалуга. Не го е казал. Как да не го го е казал, казал, бе? каза бабалуга. го. Фере. Това е изпражненията на козата. Да, верно. Вау. Да, не. Казах бабалуга, да. Добре, окей, тогава репитваме това. Добре, ще го репитнем. Да, репитваме го. Защото аз не бях сигурен дали го каза. Да. Защото те казаха, каза го. Не знам да го репитнем ли, чат? Да, репитваме го. Защото те ми казаха, че е фер, реално. Добре, репитваме. Репит, дай. Шрифт. Дай шрифт. Шрифт. Ш. С. Ш. Ш. Шрифт. Шър. Шрифт. Може. Let's go, baby. What? Вади се. What? Сега. Какво? What? Готово ли си? Да. Натам. О. Ма. Ба. Ма. Па. П. М. Ма. Ма. Ни. Мани. Кюр. Кюр. Да те Това е осмисли. Пате на мен ми каза амплитуда. Бате, какво правим? Вирго бе, амплитуда, брат. Трябва да е нещо беззвучне. Парапуняк, брат. Какво? Парапуняк, дори няма да има така дума. Какво е парапуняк? Не знам. Стереотип. Не, това е лесно. Лубеница, лобени, бате, какви сте. Лобеница. Добре, това ще е лобеница, ще ти трудно. Какво е? Не знам. Ло. Бе. Лопи. Бе. Би. Бе. Пе. означава? Бе. Ни. Лопе. Лопеди. Лобе. Лопи. Лоб. Б. Лобе. Лоби. Лобе. Не бе, лубеница е май. Ница. Лубеница. Той е с У.
Лубеница. Да, добре, тя го каза. Аз мисля, ще кажа, аз мислих, че е лобедиум, not gonna lie. А що? Добре, Аз защото с той се Оли го обърка. прочетах. Дай, не, той го се обърка. Добре, ма тя... Бате, тя позна всяка дума, брат! Не, сега. Guys, I'm sorry. Ако искате да минем на вас, много просто. Защо? Не, имам я Малко реално... ми е жал просто, той иска да познава. What the Не, fuck? Не, аз не искам да, познавам, повярвай защо ми. познаваш всяка дума, брат? Повярвай ми, тук сме от 21 дена сме изиграли. Малко всичко. гапва. Дирижабъл. Да, държа му. Това е изразко. Да. Посили само. Локтин. Да. Ди. Си. По-тихо само, че. Ки. Т. Д. Ди. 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 Ри. Ди. Дидил. Ди. Ри. Дидили. Ди. Ри. Ли. Р. Дилириум. Дилири. Ди. Дили. Ди. Ди. Ри. Лили. Ри. Дири. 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 Ж. Дириже. Жа. Дирижа. Дириже. Ди. Дирижирам. Дирижабо. Бате, абсурд! Бате, 10 секунда ли пак? Пак ли, бе? Да! Окей, at this point не знам какво правим. Окей, не. Аз ако бия реално повече от 3 думи, теб би им. Добре, айде. Какво е това в ушите, бе? Ти са ти с думите. другото не чува абсолютно нищо не се, Дисфункция. Дай птеродактил да пробваме, ако искаш. Птеродактил. вибрират ушите. Птеродактил е добро. Птеродактил. Птеродактил. Ко? Чули го? Абсолютно нищо не чувам. Не се заклеям се. Птеродактил ли беше начинът? Сай, си. Нали песента, аз между другото, освен че не чувам песента и не чувам нищо, аз чувам само... Да, то е само учреждение. Учре. Това е добро. Това е добро. Кое да според ще мен. почне? Айде. Учреждение няма шанс, да, това е добро. Добре. Извиняй. Само Той да- вайпа. Извинявай. Да, аз се извиняй. За какво ме се извиняваш, бе? Кучешка. Шит. Ку. Ку. У. У. Чреждение. Ученичка. Чреждение. Учи. Уче. Не. Ти не знаеш думата, бе! Не бе, си бе, Локтин! Локин. Учре. Уче. Учеле. Учене. Абсурд. Уче. Чре. Уще. Чре. Щ. Ш. Ц. Много добро. Ч. Т. Ч. Ч. Р. И. Уйча. Уча. Учр. Уча. Л. Л. Р. И. Р. Учр. Е. Учре. Учре. Ж. Учре. Жи. Край! Бате, какво ми страх? Учреждение ли? Как да Много ти е. кажа? Учреждение. Много Бате, не, трудно. вие ме actually ме се тъпнахте, брат. Каква е тази дума? Много трудна дума, наистина. Няма шанс да опазя дъхът ще спра. Actually. Actually, това окей, беше да. фаер, между другото, чата се, това беше